Добър ден, приятели! Днес имам специални гости в канала. Деян и Ивайло от Nitropack или Nitropack. Много хора по различен начин все още го казват, но скоро всички така ще се... Ще знаем как да го казваме правилно, защото това е платформата, която аз в момента имплементирам на всичките си клиенти, за да мога да се пребора с Google и безумните изисквания, които имат към сайтовете в момента. Здравейте, момчета! Здравейте! Деян, само да кажа, е бизнес лидер на компанията, CEO-то, Ивайло е CTO-то на компанията, техническият лидер. И ще се радвам да ми кажете как си започнал всичко. В смисъл, било е сигурно някаква идея в началото, но откъде дойдеха, откъде дойде Nitropack? Това е един от любимите въпроси. Първо, мерси много, Алекс, за поканата. Изключително драго ни е да сме тук и да си поговорим. Много благодарим за милите думи, особено сега в представянето. Nitro-то започна като екстеншън за OpenCart. OpenCart е e-commerce платформа, която е така сравнително добре позната и в България. Почна някъде към 2012 година, когато съществуващи клиенти на iSense Labs, една компания, с която ние имаме обща история, тези съществуващи клиенти имаха нужда да решат проблема с Site Speed. И съответно казваме, hey, this seems like a great problem to solve. Nitropack Cache се появи тогава. С времето видяхме, че това е проблем, който е глобален. Абсолютно. Проблема с Site Speed въобще даже не е само за една платформа, ами си е глобален от всякъде и изглеждаше сякаш бизнеси и сайт онери, и сайт менеджери, и агенции нямат начин, по който сравнително бързо да могат да достигнат до добри резултати. Изглеждаше, че единият вариант е да търсиш някакъв тип dev екип или професионалисти, които ти помагат. Такива няма кой знае колко много. Не за всеки кейс е подходящо да ползваш девелопери, не всеки може да си го позволи, не винаги е въобще адекватно. Гаранция за успеха на тази работа нямаш, може проекта да отнеме месец-два преди въобще да видиш някакви завършени резултати. Това от една страна. От друга страна, хората могат да ползват отделни частички от пъзела. Често са някакъв тип тулове или едно нещо от целия пъзел на как да решим Site Speed, но когато ползваш различни неща, които не са мислени да работят заедно, тогава обикновено крайният резултат не е задоволителен. Абсолютно често съм съгласен. Крайният резултат е по-скоро, абе, хей, вкарах доста време, тук прецъках супер много настройки, пробвах супер много неща, къде ли не си чупи главата, пък накрая стана или не стана. Да, ние и така гледайки какъв е проблема, който имат нашите клиенти, си казахме, абе, това изглежда, че има смисъл да продължаваме да го правим все по-лесно за ползване. Така че ти като ултимативно собственика на бизнес, да имаш възможността бързо да получиш подобрение в Site Speed Score. И много бързо да може да стане целият процес, а не да трябва да инвестираш ти хиляди или да инвестираш месеци време в това. Смятаме, че подхода, където Nitropack работи out of the box за majority-то на клиентите ни е супер. Не всеки има потребността от това да разбира страшно много, не всеки има потребността от това да става спец в техническите страни на Site Speed. В крайна сметка хората си правят бизнес и те трябва да имат възможността да се съсредоточат върху бизнеса си. И това смятаме ние. Site Speed shouldn't be hard to get. Смятаме, че за много хора най-доброто решение е просто един клик done experience, където работиш с сервис, който reliably ти помага в това да си постигаш бизнес резултатите, да ти освободи време, в това ти да можеш да се фокусираш върху нещо, което правиш най-добре. Тук има и още нещо, което извинявай, че те прекъсвам, докато сме още на тази вълна, нещо, което аз като човек, който прави сайтовете, които се възползват от Nitro-то, имаме нужда от сапорт. Нещо, което вие предлагате в момента, аз лично съм се възползвал на няколко пъти
от вашия support. Колко човека работят в момента за вас като поддръжка? Вие участвате ли по някакъв начин като second или third level support? Как се дадат нещата като организация в компанията ви в момента? Ами, доста засилваме support в момента. Това е напълно естествено и очаквано да има нужда от support, бидейки толкова техническо решение това, което прилагаме. Разширяваме екипа с все повече и повече. Подобряваме и продукта, така че да работи в все повече ситуации без нужда от support. Това е ultimately най-добре, защото спестява време и на особено нашите клиенти, нали, няма нужда да, ако нещо може да бъде решено автоматично, няма нужда да трябва да се отваря тикет, да се чака време за някакъв отговор, дори бидейки това много кратко време. От гледна точка, нали ние правим support? Да, ние смятаме, че всеки трябва да има досег до support-а под една или друга форма, тъй като това държи целият екип близо до крайния потребител на продукта. Така знаем какви са всъщност нуждите на клиентите и къде трябва да се фокусираме, къде трябва да подобрим нещо, има ли нови проблеми, които трябва да решаваме. А правите ли някакъв анализ на съществуващите клиенти, които ползват Nitro-то? Защото WordPress, понеже това е моята сфера на експертиза, има така един много неприятен проблем. Различните плъгини в една WordPress система са написани от различни девелопери, кодът е абсолютно различен, макар че трябва да следва някакви стандарти на WordPress за писане и почват едни конфликти между нещата. Вие имате ли някакъв вид анализ на това каква в какви теми, примерно, работи добре Nitro Pack, в кои не работи, прави ли нещо автоматично, което, примерно, аз ползвам Divi в много сайтове, дали за Divi, примерно, има нещо допълнително или всичко ви е генерално обхваща аутпута, който ви дава WordPress сайта? На две части. Основно сме се фокусирали от гледна точка на услугата, тъй като услугата е универсална, работи за теоретично за всякакви платформи. Там се фокусираме върху финалния output на това, което се получава в случая за WordPress и оптимизираме на база този output. Но има за това и приставката и плъгина, който се инсталира, има неща, които всъщност са направени специално за WordPress. В случая, да, имаме неща за Divi, имаме support за WooCommerce, имаме support за Elementor. Неща като събития, които се случват в тези плагини, такива като, например, редактира се някаква страница, то кеша за тази страница трябва да се обнови. И начинът, по който го правим, е нашия плагин, комуникира с другите плагини, те си използват стандартните за WordPress, нали, събития да известят. Да, хваща си ивента и вече вие реагирате на база на този ивент. Точно така, да. А какви са така най-основните проблеми в момента, в които WordPress има според вас от гледна точка на това сам да се справи с оценките, които получава в Google PageSpeed Tool? Ами, не съм сигурен, че проблемът е специално в WordPress и че WordPress като система не се справя добре. WordPress се справя добре. Като цяло, дори в последните версии, доста девелоперите на WordPress се фокусират в тази насока да правят все по-добре структуриран WordPress и основните теми, които идват с него. Но това, което се случва в SiteSpeed, всъщност в последно време, замерва се много user experience. User experience зависи от това как са построени елементите в сайта, как са разположени в финалния HTML, което основно зависи от темата,
Зависи обаче от много от какви допълнения са сложени. Какъв page builder се използва, какви third party решения има. Например, в WordPress доста често забелязваме много маркетинг решения, които са под формата някакъв вид външни услуги, които се закачат за сайта и в крайна сметка това, което се замерва, е колко добре и колко бързо може да зареди сайта на устройството, на което се зарежда. Дори сървърът да е много добър, бекендът да е много добре направен, когато темата и когато устройството, което визуализира сайта, има затруднения в това да го визуализира или да реагира на събития като кликане на бутон, скролване, такива основни действия, тогава това се води, че всъщност не само, че се води от Google, нали, че влушава user experience, то го влушава, обективно погледнато. И в този ред на мисли WordPress като платформа се справя добре и от там нататък вече проблемите, които се случват, идват от повечето от различни плъгини и теми и page builders. Като page builders и темите в последно време доста вече се фокусират върху това да имат добре построен добре построена структура на HTML, на как се изпълнява JavaScript, което доста помага в това да се справят с проблема и нещата се движат в добра насока там. Тоест не виждаш, че има някакъв bottleneck в самия WordPress, когато става дума за перформанс, а по-скоро за начина, по който съответните теми и плагини са направени и се развиват. Разбрахте? Така, да. Искам само да те попитам в момента колко често вие правите нова версия на Nitro или просто той се еволюира постепенно, нямате някакви конкретни такива планирани пускания на нови версии за самата система Nitro пак? Ами, тук има две части на въпроса. Имаме Nitro пак като услуга, като облачната услуга, която еволюира постоянно. Там нямаме някакъв график, под който пускаме апдейти. Другата част е приставката за WordPress, така наречения конектор. Там също нямаме график, там пускаме версии, когато забележим проблеми, когато се наложи да пуснем примерно някаква нов фичър в облачната услуга, за който трябва апдейт за приставката. Тайна ли е кой клауд ползвате? Може да разбрах? Вие ползвате някаква клауд услуга, за да сервирате съдържанието в CDN-а, с Amazon, с Google, с коя платформа сте? Да, с CDN-а ни в момента е на Amazon. Amazon. Като там сервираме всички статични ресурси, които има на сайта, които оптимизираме, автоматично биват сервирани през Amazон. Ясно. Дидо, извинявай, че те прекъснах. А, не, никакъв проблем. Исках да ти споделя друго, че една от нещата, които сме много така доволни и че го виждаме сега като голям плюс на подхода, който избрахме, като човек, който ползва Nitro пак, ти можеш да знаеш, че няма нужда постоянно да следиш такъв, хей, дали съм апдейтъл на последната версия. Защото ние пушваме много подобрения seamlessly, в крайна сметка без ти да има нужда да правиш каквото е да било. Кое смятаме, че е много голям плюс, особено когато искаш да си спечелиш peace of mind. Когато искаш да знаеш, че хей, това с site speed, то се променя постоянно. Те се вика Google, утре му измислят нещо ново. И има тук един екип, който седи, следи това нещо през цялото време. Това е един от много големите бенефити на подхода, който правихме да решаваме проблема, че имаме възможността ние seamlessly за нашите потребители да пушваме подобрения през цялото време. Добре, какво да очакваме в бъдеще от Nitro пак? Прекрасни неща. Това със сигурност.
В момента най-големият фокус е върху решаването на Core Web Vitals. Ние вече го правим за доста от нашите клиенти, там искаме да пушваме и пушваме подобрения, така че Core Web Vitals да са нещо, което всеки наш потребител се вика has got covered, защото това въобще не е тривиална задача. Наскоро се разбра, че май тази година за мобилни устройства скоростта ще е един от сигналите, които го взимат предвид. 1 май, доколкото разбрах датата. Сега, живеем в пандемично време, не бързаме това да се хващаме с конкретен срок. Напълно съзнаваме, че дедлайните могат да се промесят. Най-важното е, че това е нещо, което определено се случва, нещо, което определено ние помагаме и ще помагаме се по-пред за бъдеще. Core Web Vitals е най-големия фокус от гледна точка на конкретни measurements, които хората гледат в момента. Иначе дългосрочно начинът, по който мислим за NitroPack и за това всъщност каква е истинската стойност за всички, които ползват продукта, е, че в крайна сметка по-добре user experience е win за всички. Той абсолютно. Е win за потребител. Аз като потребител наистина не обичам бавните сайтове. Това, особено както откак се занимаваме с NitroPack, изключително много ми прави впечатление. Другото, което бизнесите винаги печелят, мисля, ти винаги печелиш от по-добър user experience, било то от engagement rate, от conversion rate, било то от чисто как хората усещат сайта ти и го оценяват на гледаточка experience. Така че, it makes sense for everybody и това е основният начин, по който мислим за site speed. User experience first, метриките са в крайна сметка нещо, което очакваме, че измерва user experience-а. Аз тук само искам да добавя нещо, защото тук не съм съгласен с тебе. В момента масово моите клиенти правят сайтовете си за Google, а не за техните потребители. Наистина го правят. Искат сайта им да е на висока позиция в Google, искат да получат високата оценка в Google PageSpeed Tool-а. Аз и моите дизайнери, примерно, предлагаме някакви решения, всичко да е по-юзер-френдли, като дизайн, като подредба, като UX. Въобще всичко да бъде фокусирано върху клиента, но това е абсолютно на втори план. На втори план, за съжаление. И може би Google е единствения, щях да кажа човек, защото вече почва да си мисля за него като за човек, който може да ни накара да си променим мисленето за web, особено сега, когато прекарваме толкова много време в мрежата. Да. Олег, аз до голяма степен го разбирам това и смятам, че хората със съвсем добра причина постъпват по начина, по който постъпват. Когато Google ти сервират нещо, което е или червено, оранжево или зелено, и ти не си нямаш яснотата на това как да го решиш този проблем и виждаш червено ми, няма как да си мислиш, че нещата са окей. И затова смятаме, че този проблем е толкова важен да се реши и хората да имат достъп до услуга, която им помага за решаването, защото ти може да имаш много средни аргументи за това защо оранжевото всъщност може би е окей. Защо не е края на света това, което сте деливърнали на клиент. Да, Google му показва в момента оранжево, но то всъщност работи прекрасно. То всъщност деливърва прекрасен експириенс и ти го знаеш, защото си го правил години и можеш да го покажеш с опита си. Но е много трудно за човек, който не е надълбоко в сферата, да възприеме как така оранжевото ще е по-добро от зелено. Дай ми ти да ме зеленчик, по-после ми разказвай тия неща. Абсолютно. Между другото, една от причините, поради която аз така се спрях на нитрото, беше факта, че с минимално усилие виждам огромна разлика в всичко. Това, което при мен се случва често с клиенти, за да им подобря скоростта на сайтовете, е да се лишим от някакви, примерно, анимации, JavaScript и така нататък. Чисто визуалната част страдаше много от тези неща, защото не всеки има бюджета да си направи къстъм темата или целият сайт да му бъде с къстъм написано специално за него. Трябва да използваме готови продукти, теми, плагини и така нататък, които да ги накараме да говорят на един език.
Та, точно това ми хареса в Nitro-то. Инсталираш един плъгин, избираш си колко силно да работи буквално с два бутона и то си върши работата. Да, имате много настройки, които може да се променят в последствие, да се персонализират някои неща, което е идеално, ако имаш времето и желанието да се поразровиш, но пък вие имате и добра информация в сайта. И другото нещо, което искам да те попитам, разбрах, че ще работите в България и с Супер Хостинг, те са мой хостинг партньор, работя с тях от години. Така че виждам, че ви се доверяват и хора, които също активно мислят на тази тема за скоростта на сайтовете на техните си клиенти. Това го виждам като едно светло бъдеще, чисто локално тук на ниво България, но за чужбина. Имате ли някакви планове в момента, партньорства с големи компании или в момента сте решили да се фокусирате върху ядрото на Nitro? Тук темата е много хубава, много дълга. Ще се опитам да не изпадам в лидерски отклонения. Първо много се радвам, че си имал такъв лъв експириенс с Nitro-пак. Така сме го дизайнали. Много е хубаво да чуем, когато това, което е било в нашата главини, се не се реализирало по този начин. Оттам нататък Super Hosting са много як екип. С тях сме в контакт. Ако желаете да ползвате Nitro-пак за така пилотен набор от сайтовете, вече могат да го предложат. Горещо ги препоръчваме като супер професионалисти, така че там можем да кажем само хубави неща за момента. Колкото до единия фокуса, в момента имаме клиенти от буквално целия свят. Звучи малко като клише, но наистина е така. Не се съмнявам. Това проблем е глобален, но там произлиза цялото нещо. Над половината ни клиенти са от Америка, грубо 30% са от Европа. Има една много силна ниша в Австралия, Израел и вече Южна Америка, Азия, буквално навсякъде. Като в момента нас ни много така на лично ниво много драго да работим с колеги в България. Така че ние да имаме нещо, което другите нямат и български сайтове да имат все повече достъп до Nitro-пак и все повече да го познават. Там датка ние работим с не една компания, продаваме и дълбоки интеграции с хостинги. Кейс за това е един наш дългогодишен партньор, където Nitro-пак е интегрирано дълбоко, където просто влизаш, ползваш хостинга, цъкаш копченце и получаваш Nitro-пак като допълнение. Това е нещо, което смятаме, че е супер полезно. Резултатите за момента оттам са прекрасни. И като фокус, всъщност ние гледаме кейсовете, use кейсовете, които нашите клиенти имат и проблемите, които имат те да решават. И разбира се, че географията има значение, но един публишър в България, например, и публишър в Америка, те имат сравнително сходни проблеми. Един нюз сайт в България, един нюз сайт в Великобритания има сравнително сходни проблеми. Абсолютно. Добре, много ви благодаря за всичко, което споделихте. Силно се надявам да ви видя и на WordCamp-овете в България. От тук насетне да ви видя по-близки до нашото комьюнити, защото Nitro-то със сигурност ще бъде на дневен ред за много хора и се надявам да сме по-близки в комьюнитито с вас и ви пожелавам успех и на двамата. Супер, много ти благодаря, Олег. Успех на тебе. Чао. Чао.